и отмина лятото по своя път. Но учебната година ето, пак дойде редът. Щъркали в небето, губят се над нас. Звъни звънчето, пак за първи час. Училище мое, пътечко крилата, покрита с сребърен прах. Къде се изгуби? Къде е следата? Аз всичко, нима извървях. По традиция на 15 септември ние, учениците от 43-то основно училище Христо Смирненски и нашите учители и родители, сме отново в двора на любимото си училище, за да приветстваме новата 2015-2016 учебна година. За издигане на националния флаг и изслушване химна на Република България. Мирно! Училищните знамена мирно! Директорът на нашето училище, господин Богачев, да му предоставим отново тази възможност. Заповядайте, господин директор. Уважаеми родители, скъпи ученици, драги родители и гости, днес е 15 септември, деня, в който 43-то основно училище Христо Смирненски за пореден път посреща в окупалия от слънчеви лъчи двор своите любими възпитаници. Българинът дава милост за драго, за да изучи детето си. Затова той превръща в празник началото на учебната година. Затова ние честваме Деня на народните будители.
Затова пием венци в памет на Кирил и Методия, славянските първоучители. Днес, в този тържествен ден, ние даваме ново начало на духовното общуване, каквото е образование. Скъпи ученици, вас ви чакат много прекрасни моменти, много нови изпитания, в които вие ще бъдете ръка до ръка с вашите учители. Родителите с нетърпение чакат вашите успехи, за да преминавате от клас в клас, да бъдете силни, можещи, устремени към едно добро бъдеще за себе си и за своите родители. Скъпи първокласници, днес вие за пръв път прекрачвате пътя на вашия втори дом, родното 43-то училище. Може би днес читовете ще изглеждат малко големи, може би нещата непознати, но вие ще се срещате с нови приятели. Вашите учители ще бъдат с вас ръка до ръка в прекрасния път на познание. В началото на новата година ние с гордост може да кажем, 43-то основно училище изпълнява своята мисия. Неговите възпитаници се реализират с успех в средните училища в столицата. Отново двора е изпълнен с детски клъч и никога този двор не е посрещал толкова много ученици, както през тази година. Какво е нашата сила? Разбира се, в единението на училищната общност, в сътрудничеството с общинската администрация на район Илинден, Столична община, Регионален инспекторат по образование София град и Министерство на образованието и науката. Нека както този ден е слънчев, нека както усмивките греят в устите ни, така да бъде през цялата година. На добър час и честита новата учебна 2015 и 2016 година! Браво! Както имах възможност да кажа, в този вълнуващ ден ние не сме сами. За мен е удоволствие, че наши гости в днешния прекрасен ден са господин Иван Божилов, кмет на район Илинден на Столична община. Госпожа Галя Минчева, заместник кмет на район Илинден на Столична община. Госпожа Мария Тодорова, заместник кмет на район Илинден на Столична община. И други служители на район Илинден. Давам думата на господин Иван Божилов за кратко приветствие. Благодаря, добър ден и от мен. Бих искал да ви поздравя, особено първокласниците, да им пожелая успех, да бъдат ученолюбиви. И тук е момента да кажа, че благодарение на господин Богачев, съвместно с него успяхме. В момента се прави проект на тази сграда, която всички знаете колко е занемарена, и се надявам от година да започнем нейното възстановяване за училищна цел. Браво! Браво! Ученици от 6 и 7 клас ще изнесат кратка литературна програма. Ново за учебната година разкри училище